Трябва продуктовата книга. Да. Си ми пише, че иска да ги поръчам. Това и аз си го поръчах. Е сега една за Pro 12. Пробиотик ли се водеше? Да, да. И сега иска да ги поръчам от него и една па иска такова. Pro Balance. Супер. Сега... Тоест, ми, това излиза всичко от тест пакетите, а не са продукти от тест пакетите. Няма значение. На анкетата за тест пакет отзаде на втората страница, там където е долу онова каре, когато отбърнеш страница долу в ляво, там пише от каква информация бихте искали да се запознаете да, по-подробно. Хранителни добавки. Аз, пример, биоактивни хранителни добавки. И аз разширявам, нали, въпроса. Алоэ вера, гел за пиене, 200 жизненно важни съставки. Про 12, както казваш, 12 щама там, двойно капсулони и така, така, така. Просто към всяко едно от нещата, които отзаде в това каре, аз доразширявам въпроса с няколко думи. Защото хората не знаят какво е биоактивна хранителна добавка, примерно. И аз не знаех. И нормално те не са запознати, няма откъде да знаят. Но чрез тест пакета, както казваш, и чрез другите техники, които имаме, ние разширяваме списъка с имена. А именно, това, което искам да ти покажа, не знам с тебе дали сме го говорили, аз на един брифинг го показвах. Ние първо имаме така наречения горещ кръг от познати. Виждаш ли го? Да. Горещ кръг от познати. След това имаме горещи контакти. След това имаме топли контакти. Горещите контакти са хората, които най-често ние комуникираме. Това може да не са твои близки роднини, но хора, с които комуникираш всеки ден или през ден. Чувате се, виждате се, пишете си, ти знаеш всичко за тях. За него, за жена му, какво работят, къде живеят, какво правят, какви проблеми имат или там всякакви видове неща. Но те са ти близки, но примерно не са ти роднини. Това са близки такива пообщуване хора. Защото аз при мен имам много близки роднини, които с тях не съм близък. Ние сме роднини, но не съм близък с тях по комуникация. Даже колкото и гадно да звучи, им братовчери, дето се чуваме два пъти в годината, по рожден ден и Коледа. Защото супер много... Аз имам такива за това. Супер много натоварват. Кат нямат работа, мрънкат как нямат работа. Кат имат работа, мрънкат каква им е малка заплатата. Ама викам, ай, сектир, какво ма натоварвате мене с вашите проблеми? Сега аз какво да направя? Правете бизнеса, ама то не знам си какво, не знам си какво, то не става. Викам, угодия няма. Тогава мрънкайте си, нали? Така че, горещия кръг са близки по общуване хора. Оттам нататък, само че този кръг, горещият кръг, той е ограничен. Той не е безкрайен. То е ограничено от някакви хора. Затова, когато човек стартира, ние винаги препоръчваме той да започне с горещия си кръг. Защо? Защото това са хората покрай него в обкръжението. И да започне с тях, към тях да подходи с продукта. Понеже е най-лесният вариант. Алоэ вия чантата, демонстрация, тест пакет, старбокса. Да, може да направи лична среща с някой прием за бизнеса, но продукта влиза много по-добре като техника, защото в началото, ако един човек, примерно, който не се е занимавал с традиционен бизнес, някой път отстрани обкръжението му, не го приема като компетентен на темата бизнес. Там вече влиза третото лице, менеджера и лидера. Влиза третото лице там, който е компетентен човек с резултат. Но в началото аз това, което съветвам всеки един партньор, е да работи с две техники. Едната за бизнеса, едната за продуктите. Две основни техники. Да си избере от неговия старт. Аз знам той с какъв пакет е стартирал, знам какви продукти има и му казвам, изучи две основни техники, това, което прави на стартовия тренинг, с които да започнеш да се видим на Zoom, да направим среща за планиране на твоята първа една седмица, да поставим цел и да започнем да работим по тази цел с хората, които ти ще информираш, да видим кои са те хора от списъка с имена и аз да ти кажа как да подходиш към тях. Това е много важен процес. По този начин новия партньор, той се ангажира с тази първа една седмица в бизнеса да работим в екип заедно. Защото аз знам той с какви хора очаква да се види. Той е направил този план, нали, с хората, които ще се види. Избрали сме с какви техники към кой да подходи. Оттам нататък среща, тристранен разговор, нали, там видеовръзка и така нататък. Сега, но горещия кръг е, той там е ограничен. Колко човека, нали, не знам, при всеки различно, но е малък. Но тук в горещия кръг ние изграждаме тези наши навици, умения на това да презентираме, да покажеме продукта, да направим информационна среща, да работим примерно с здравната анкета, с тест пакета, с алоэ вия чантата, с лична бизнес среща да направим. Ние тук се обучаваме. Това е като спаринг партньори, така се го представи на боксови трупен, трупен опит. Точно така. И целта е, от горещия кръг отиваме тука, в топлия кръг контакти. В топлия кръг вече
там са хора, които ние познаваме и те познават нас, дори хора, които ги знаем само като по име или по физиономия. Здравей, здрасти, здравей, здрасти, всички познаваме такива хора. Или, примерно, топлия кръг хора, примерно, могат да бъдат, ето аз имам много такива примери, човек с който сме, хора с които сме учили на времето като ученици в един клас, впоследствие пътищата ни се разделят, но чрез Фейсбук се намираме и отново сприятеляваме, нали, отново се свързваме и започваме комуникация. Те са ми в топлия кръг. Ние се познаваме с тях, но не сме в горещия кръг, близки по общуване всеки ден, разбираш ли. Ние те първа започваме да затопляме контактите. Топлия кръг хората отново е ограничен. Това са бивши колеги, познати, там са студенти в казармата, който е хорил, всякакви е такива хора. Обслужващ персонал, примерно, куриер на Спиди, фризьорския салон, магазина, от който си пазаруваме вечер, кафето до нас, ресторанта, всякакъв такъв тип неща. Това са хора от топлия кръг, с които деца вика, ето както дарах пример с тези сервитьори в сладкарница неделя. Често хора там, пия кафе, оттам работя, примерно да речем, много често. Едната сервитьорка, другото момче сервитьор и двамата ме познават вече по физиономия, защото аз съм там почти всеки ден. И сме си разменили, нали, вече контактите. Това е топлия кръг хора. Тук вече, къде ми избяга писалката? В топлия кръг хора, там, аха, то отново е ограничен, не знам колко човека, нали, при всеки е различно, но тук отново вече от горещия кръг ние излизаме в топлия кръг, отново по същия начин. Лични срещи, тестиране, тест пакети, здравна анкета, информационни срещи. Тоест хората, които са в топлия кръг, ние дори да го познаваш човека и да му нямаш контакта, ти взимайки му контакта на човека, винаги можеш да му се обадиш и да го поканиш за лична среща за бизнеса. Друг пример ще ти дам в от топлия кръг хора. При мен има до блока тук на пазара в Красна Поляна има една книжарница, където аз често печатам най-различни неща и жената там ме познава с мъжа и те държат двамата книжарница и те ме познават. Аз имена не помня и си нямам на идея как се казвах. И в списъка с имена ги бях записал жената от книжарницата до нас. Когато стартираха след един тест пакет, разбрах, че се казва Елена. Аз не знаех, че така се казва. Но комуникирам там с нея, защото като хора не се познаваме. О, здрасти, как си, що си? Кафета сме пили дори там. И викам, боже, как се казаха тези хора? Така че те са отново в топлия кръг. И вече навиците, уменията, знанията, опита, който трупаме в горещия кръг и топлия кръг хора ни помагат ние да излеземе тук в студеният кръг хора. А студеният кръг хора е всичко това отстрани, което виждаш, защото то е безкрайно. То край няма този кръг. И най-големите лидери в екипа, които се появяват и ще се появят за напред, ние дори все още не ги познаваме. Аз имам вече такива примери в екипа. Познаваш ги, Ивайло и Натали от Варна. Те са от студения кръг хора. Те, при мен всички са от студения кръг хора, включително и ти, защото при мен е топлия и горещия кръг. Отдавна са пресушени, както се казва, и ги няма. Но мисълта ми е, това, което и много лидери казват, че в студения кръг хора, Костадин Иванов е в студения кръг хора, от някаква, не помня, Фейсбук група или там нещо бях писал, май някаква група на Пловдив, па той ми писа, че иска да стартира, па си разменихме контактите и той стартира веднага и аз така малко сида така, даже останах втрещен на телефона в първи момент. Викам, то викам, сериозно ли да реши да стартира? Чак така малко се бях позамислил. Викам, а той разбра ли как се стартира реално, осъзнали го това нещо. Но, разбираш ли, не знаеме къде са тия хора. Не знаем откъде ще дойдат. Затова много е важно ние по този начин от топлия кръг, така ще го направи, излизаме в студения. Поетапно да почнем да навлизаме в тези кръгове, защото не е правилно нов партньор стартирал, аз ще работя само с непознати. Ма чакай бе човек, чакай сега. Непознатия, голяма част от хората, които не те познават, първо, трябва да имаш бизнес профил във Фейсбук. Добре е да имаш опит. Да си правил срещи, за да имаш опит, разговори с хора, да имаш навици, умения, качества, да имаш резултат, някакъв резултат да имаш. 9% ли ще е младши менеджер ли ще е, менеджер ли ще е, да имаш нещо, което да продадеш като резултат. Човека да види, че ти се развиваш, а не стартирал си вчера и ще работя в студения кръг. Ма, това е все едно, как да ти кажа,
Примерно, човек да отвори ресторант, обаче няма да си казва на обкръжението, ще го пази в тайна и ще каже на непознатите. Ама на обкръжението си няма да кажа. Ти ако не се похвалиш на горещия кръг, братя, сестри, братовчери, да изпиете по една ракия, да отворите ресторанта и да отрежете лентата, то какъв ресторант ще отваряш? Или кафе, или магазин? Или прямо представи си да прави човек сватба, ма не казваме на горещия кръг хора, които общуваме всеки ден. Ще поканим непознати от улицата там, дет минават. Няма логика в това нещо. Няма логика. Абсолютно, сванах ти мисълта. И това е много важен процес. Защото друг пример ще дам. В екипа има човек, който е тим лидер след Ивайло и Натали, който до момента работи с горещия си кръг хора и с неговите познати от топлия кръг и е тим лидер. И до момента работи с тези хора. Гарабет, нали? Топъл кръг. Точно така. Така че има всякакъв тип хора като примери, как много ми е странно някой, като ми каже на първата седмица свършиха ми контактите. Чакай бе, човек. Как свършиха контактите, бе? Значи, за мен това показва две неща. Човека подбира хората, на които да каже. Със сигурност ги е подбрал. Или приемо като дойде на стартов тренинг, списък с имена с 20 човека. Навикам, извинявай, ако извариш всичките си хора от телефона, 20 човека ли са ти в телефона? Ако го накарам да извари от Фейсбук, няма да коментираме, нали, колко са, ама. Викам, това е несериозно. И това е много важен процес. Хората го разбират, когато им го обясня по този начин. И много често, когато човек ми каже, нямам на кой да кажа, аз му казвам така, добре, ако ти давам по 100 лева на име, колко ще ти е голям списъка с имена? И изведнъж, бум, гърми главата. И си казва, ще напиша 1000 сигурно. Що? Защото ще получи 100 лева на име. Обаче, знаеш кое е най-интересното? Че ние тези пари ги получаваме по 100 лева на име, което запишем в списъка с имена. Само, че ги получаваме напред във времето. Точно така. Напред във времето, когато минеме през тези хора и ги информираме правилно, ние ги получаваме тези по 100 лева на име. Даже много повече. Ама важно е, както казва и Григоров, човека да му светят фаровете надълго. Напред да го види това нещо, а не да върви на габарити. Вънка тъмно и светим на габарити, да не се ударим някъде. Така че това е, което искам да ти споделя. Полезно ли ти беше? Много. Разфанах доста неща, ми станаха ясно. Къде имах... Не ми беха толкова ясни. Сега вече